цялата ви заплата отива в сайта за залагане. Ако ти залагаш, ти в повечето случаи имаш ниска финансова култура. Ако, примерно, банката знае, че ние залагаме, има ли възможност да ни откаже кредит? Със сигурност. Банките много следят за това дали кредитополучателя играе хазарт. И банката това не й харесва, защото това е вид зависимост. Обаче тази зависимост реално се отразява и на вашите финанси. Защото ако вие обичате в момента да залагате примерно по 10 лева на седмица, после ще станат по 100 лева на седмица, после ще станат 1000 лева на седмица и в един момент може да се окаже, нали, че цялата ви заплата отива в сайта за залагания. А банката иска тя да си получава парите. Ако ти залагаш, ти в повечето случаи имаш ниска финансова култура. Ти защо залагаш? Защото обичаш мачовете. И като обичаш мачовете, гледай мачове. Що залагаш? Залагаш, защото искаш да изкараш пари. Ама, щом искаш да изкараш пари, това означава, че ти не знаеш всъщност, че играеш срещу статистиката. Защото ти, залагайки пари, искаш да спечелиш. Да, ама то, срещу който залагаш, той има много повече информация и статистика от теб. Коефициентите, които ти дава, винаги са в негова полза. Няма как коефициентите да са в твоя полза. Те ще губят пари тия хора. А пък те не губят пари. Хората, които залагат, трябва да са изключително внимателни, когато теглят кредит.